Уж какой ему. Какво имаш? Ела, качвай се. Не дей да стреляш в мотора, качвай се. Чакай. И ти живоди, яко изпара. Я? Да. Ух, и на думи ли искаш да се прибудиш? Ей! Що само аз паднах и ме остава на една пулка? Ей, шпатна! Карай. Паднеш и умираеш и ми даваш 400. Само 100. Добре, 100. Сега снимаш ли, бе? Сега в момента снимаш ли? Да. О. И ще втора част. Нали, ще трябва да ги кажа по-добре. Много лагово чувам. Трябва да ги качваш една след друга. То само 2 части ще има, като гледам, че става 9 минути, какво е, 30 секунди спираме клипа. И в първи ще има линка към страницата и IP-то, ама във втория само линкът ще има към страницата, няма да го има IP-то. Ей! Ух, що с такое? Айде на парашута. Айде пак на парашута, ама искам аз да карам. Кое? На парашута и Кое да караш? мотора. Не давам мотора. Що ли? Само за едно как се говори. Да, ще го дам, ама друг път. И аз с скутерчето пък. Ме скачай с скутерчето. То ти 100% ще се прибиш, няма да ти дължат пари. Ако се прибия, няма да дължиш пари. И ти дължа пари. Да. Няма да ме дължиш, ако се прибия. Със 100 ако скочиш. Да, и ако се прибия, няма да ме дължиш пари. Качвай се. Ама отпреди. Чакай, че ми залади. Давай, тръгвай. Какво прави? Сега пак ще спускаме. Пак ще спускаме. Ти ми стана смешно, айде. Искам дебело. Карай. Опа, Gangnam Style. Go. Let's go. Али, това е пак. Искам дебело. Никой не падна. Да, защото аз съм закрепен като господин закрепен. Играта се закрепя като си иска. Качвай се. Може ли да го махнеш във въздуха пак? Не може. Така. Какво правиш? Върнай се. Защо го направи?
без да изпълня. Да. Без да искаш като натисна копчето. Ай, качвай се. Няма да ти казвам колко патрона имам на... Престани! Ай, качвай се. С телепорт се качи. Добре, чакай да скача. Аз ще кажа кога да скача. Скачай! Скачай, бе. За всеки случай имаме парашют. Видя ли къде са упрях? Ма не видя ли къде са упряхме? Не. И как ги скачаш с градите? Ей, ти се смирак. Винаги те отговаряш. О, ти ако скочиш с другата стига. Отиди на парашута. Не ми даде. Слезнах. Отиди на парашута. Отдавна съм там. Откъде скочихме за сградите? От тука. Не, срещното. Точно от срещното. Той? Да. Сигурно не е то. То е. Тук е с тревата. Ай, пак горе. На кое беше сега? Ще тръгна? На той май беше. Не, да, на срещу. Не! Не то. Не то, казах. Карай. Хубаво, айде последен скок и спирам клипа. Добре. Ма това път аз ще казвам. Не. Искам да я моля. После ще дам като спра клипа. Добре. Айде. На Том. Ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Пътя. Чай, има още малко време, още 3, около, не е 30, сега е 30 секунди има още. Яй! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Сега е 30. И това беше от нас. Абонирайте се за мен и за този пич тук, който даже не е пич. Запиша Николай Биволара. Абе, аз нали ще пратя линка. Да. Това беше от мен и до скоро.